И здравейте хора, аз съм Рис Геймърс и днес ще снимаме на хипотетични битки. Тази поредица е лично според мен ме кефи да правя. Не е успешна толкова колкото гейминга, но нека да започнем. Днешното видео ще бъде на хипотетична битка между Шанкс и Люфи, както сте видяли от тъмнейл. Вероятно битката, или направо 100% вероятно, че в истинското аниме това няма абсолютно никакъв шанс да се случи, тъй като и двата героя имат много сходна история и като цяло някакси Шанкс е идол на Луфи и заради това той няма да посмее даже да удари Шанкс. Нека да започнем с ключовото за сега. Лично според мен, ако са битка 1 в 1, Шанкс има малко по-голям шанс за лична победа, макар и че много герои мислят, защото Люфи има Gear 5, че ще победи. Това не е точно така. Вижте сега. Шанкс е много бърз. Има всичките хаките на най-добрата му версия. В смисъл, което хаки да сетите, той е на деца вика Max Full Upgrade, както се казва. Има почти даже ако не всяко хаки има на едно от най-високите нива. И буквално, ако трябва да ме питате да избират един Йонг, който е най-силният, един от четирите... се забравих името. Как се казваше? Четирите... Краля на морето ли се прави? Не, какви ги дрънкам. От четирите Йонкота, кой е най-силен, аз лично бих казал Шанкс. Буквално всеки, който види Шанкс, тръпки го побиват. Давам пример с примерно Blackbeard. Blackbeard му се хилеше, се правеше и след това показваше, че няма да се бие с него. И буквално почти също. Той е много силен. Както видях, ако се сещате, ако сте гледали анимето до там, спойлер, ако не сте стигнали до този епизод в момента, не съм сигурна точно кой беше, но мисля, че беше около 1100 и някой 1103. Въпросната сцена е когато Шанкс, който е в Елбав, някъде около Елбав острова, ще се бие срещу Кит. И Кит е съответно този... Няма как, ако не сте гледали анимето, няма как да не знаете кой е Кит. Те тримата, той заедно с Уол, успя да победят Биг Мам. И в този случай, когато се биеше с Биг Мам, лично можем да кажем, че Кайдо е по-силен от Биг Мам. Лично според мен, макар че тук може да оспорваме, но и двата са на много близко и да кажем сходно ниво. Дойде да приемем, че Кайдо е равен или по-слаб от Биг Мам, пак можем да кажем, че Люфи само успя да победи Кайдо, което може да окажем, че го прави много по-силен от Кит или примерно Уау, защото те двамата успяха да победят Биг Мам, докато Люфи само успя да победи Кайдо. Да, ясно, че аз не мисля, че ако беше само още в началото на битката, можеше да се справи, защото Кайдо вече беше наистина много тежко изморен. То не беше от Киемон и там групата му, то не беше с Зоро, то не беше Уау и Кит да му помагат в началото на битката. Но накрая се стигна до извода, че Люфи ще се бие едно в едно с него. Той вече беше изморен от Gear 4, защото се бие доста продължително време с Gear 4 Люфи. Но той ще загуби, защото той имаше 10 минути, когато пусна Gear 4. И обаче един от унези... как се казваха сега? Отципи
от CP0, CP0, да, от един от тях се би срещу тях и дойде и с хаки задържа ръката на Люфи, за да не може да удари, за да отблъсне удар на Кайдо. И Кайдо го врасна с металния си буздоган. Така силно обаче, да се вика. И поради тази причина той падна и ако не умрял, защото може да се каже, че е умрял, и Кайдо казва, че е умрял, слиза долу там при Нами, Чопър и другите долу, където се бият срещу там армията на Кайдо и другите там неговите от екипажа. И той си казва, че Люфи е мъртъв. Но след това той разбира, че е жив и е отключил новата форма и според автора последна форма на Люфи, именно Gear 5. Така как успя Gear 5 Люфи да победи Кайдо? Това е поради, лично според мен има голяма той нали се беше бил с Зоро и още много тези, където ги изредих в началото, там, не точно в началото, но малко по-назад в видеото, ги казах с кои се е бил и той вече се беше изтощил от тях и Люфи можа да го победи с помощта на Gear 5. И така той успя да го победи с допълнение с... той има много щупени атаки, той може да изкривява земята и да блокира атаки, може да прави да хваща мълни, да прави един огромен юмрук, който унищожава всичко около него. Та, може би това бяха неговите главни атаки. Да, също той има и гигантската ръка, има и още много други атаки, обаче не ми се спада много големи подробности за какво може точно да прави Gear 5 Луфи. Може да направя отделно видео, макар че мисля, че достатъчно вече обясних какво прави той и защо той успя да победи Кайдо. Отделих толкова време за да обясня как той се справя с Кайдо и как... нека да преминем на частта как ще може да се справи срещу Шанкс. Шанкс има много силно Рио хаки и като цяло всичките видове хаките са много силни. И ако се стигне битка 1 в 1 с хаките, което е, мисля, че е ясно, че вероятно ще се случи, Шанкс ще наделее, защото да, Люфи има доста адвансът хаките, но все още не е на нивото на Шанкс. Има още много да се научи, докато стигне нивото на Шанкс. Но, поради факта, че има Gear 5, буквално той може да направи всичко, каквото си помисли. Нали, не е точно всичко, но не може примерно да си представи, че примерно Шанкс умира и той да умре. Или да го победи. Не може да си го представи. Не работи така. Примерно може да си представи какво да стане с него. Да стане по-голям и така и така. Да хваща мълни и подобни. Шанкс е много бърз и една от най-силните атаки, с която беше главна за да победи Кайдо, беше огромния юмрук. Този огромен юмрук, като го насочи към земята и към Кайдо по-точно, той се пробва, нали, да спре тази атака, но не успя. И това беше финалната и решаваща атака, която Люфи успя да победи Кайдо. И според мен, както казах за битката между Кит и Шанкс, сега ще обясня, Кит е доста по-далече от Шанкс. И той като се усети какво ще стане в бъдеще, че ще стреля няколко пъти и ще привлече корабите им и ще стреля много силно, той успя да предвиди това, което не е точно обяснено как го е предвидил, но аз лично мисля, като Кури има Observation хаки, много силна форма и вероятно Шанкс има даже още по-добра форма, че мога да види в бъдещето и то
примерно като коли може да види, да кажем, сигурно мисля, че беше някъде към 5 секунди или 10 секунди в бъдещето, даже ако не бяха и по-малко, което е доста малко сравнение с Шанкс, защото това със сигурност са повече от 5 секунди или 10 секунди, в които той го е видял, което значи, че има много силно observation хаки и може да предскаже ударите на Люфи. И той с неговата скорост от кораба си стигна чак до кораба на Кит и го посече заедно с почти целия му екипаж и Килър заедно с него. С един удар. И той дори не можеше да му реагира. Той му щеше да се използва атаката. И дори не може да реагира. Той просто Шанкс го посече за един удар. С един удар успя да го убие. Не, че го уби, но го рани много тежко. И не искаше да го убие. Остави го жив и напусна кораба. Което значи, че е много, много, много бърз. За да стигнеш от Телбав, където той се вижда от кораба на Кит от далечината още. И това е доста голямо постижение. Но това не казва директно, че щом Кит е по-силен от... щом Шанкс успя да победи толкова лесно Кит, че толкова лесно Шанкс ще може да бие Люфи. Тъй, че да кажем, че е 2 пъти по-силен, даже много два, но просто Gear 5 Люфи е много по-силен от Кит. Не мисля, че това някой ще може да го спори. Лично според мен Кит е най-слабия от трите, нали, от Люфи, ясно, че е по-слаб. Между Уау и той бих спорил, но не ми се изпада в подробности. Както казах, вече сме на 12 минута от видеото и ще стане прекалено дълго, за да обяснявам. Главната битка, аз мисля, че ще стане именно ето така. Люфи ще включи Gear 5, защото без Gear 5 той няма голям шанс да се справи с каквото и да е срещу Шанкс, защото Шанкс е прекалено бърз, дори да използва Gear 4. Прекалено е бърз, за да може да му смогне реакциите. Когато използва Gear 5, той вероятно ще вземе да използва някоя по-силните на атаки. Ще стане примерно на гигант и вероятно ще удари, ще го удари с някаква далечна атака, докато не го оцели и не направи някаква по-фатална, по-тежка атака и използва големия юмрук, възможно най-бързо. Ако го направи това достатъчно бързо, докато с един удар Шанкс е зашеметен, след това използва някаква много силна атака, която може да го довърши. Примерно, използва бързината си, защото той не е никак бавен Gear 5 Люфи, за да удари непредсказуемо Шанкс, докато той е зашеметен, използва примерно голямата светкавица, за да го зашемети допълнително. Ако не да го убие, но не мисля, че ще може да го убие толкова лесно. И вероятно това, което ще стане, е, че ще вземе и ще използва гигантския юмрук, който ако го оцели, това е, мисля, че напълно достатъчно, за да убие Шанкс. Как ще се развие битката в Шанкс? Как Шанкс ще победи Луфи? Шанкс е много по-бърз. Аз лично мисля, че казвам, че Шанкс има много бързи реакции и скорост, което му позволява, че дори да кажем, че ще го удари 1-2 пъти и ще го зашемети достатъчно. Мисля, че Шанкс не е от най-издържливите, но е много бърз. За това постижение, където казах с Кит, доказвам, че е наистина много бърз и ще може да избегне абсолютно всяка атака на Люфи. Дори от гигантския юмрук, от светкавицата, макар и че не съм сигурен дали е казано, че Gear 5 Люфи може да се движи с скоростта на светлината, но мисля, че не може. Може и да може, не съм сигурен, но като цяло имам чувство, че Шанкс ще може да победи Люфи.
с скоростта си, Той буквално ако просто изненада, ако за един момент Люфи си спусне гарда, той ще падне. Защото просто с бързината си той ще отиде срещу него, ще му удари един от атаките на атака силна в гърба и ще го разрежи и съответно ще го победи. Но лично това е доста спорна битка. Аз бих казал някъде 60 на 40% за Шанкс. Шанкс също според мен ще има по-голям шанс, защото е много бърз. Не е от най-издържливите, както казах, но пак ще има доста голям шанс заради бързината си и силата си, защото Хакито го прави много силен. Дори да ако се добере някакси, дори веднъж до Луфи, той ще го победи. Докато Люфи трябва да има много по-голяма тактика, доколкото както мисля, че ще се съгласите, че Шанкс е малко по-умен от Люфи, но като цяло, лично за мен, ако Люфи не измисли достатъчно добра тактика как да победи Шанкс, няма да успее да го победи, но много зависи, както казах, от тези неща, които казах. Но е малко по-трудно, защото ние не сме виждали чак толкова много от Шанкс. Но така. И това мисля да бъде от днешния клип. Надявам се да ви е харесал. Аз бях Riz Gamers. И чао!